Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на Радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита. Днес на 24 юни 2016 година. Юли, прощавайте. Аз съм Миляна Беновска. Днес ще се обърна към политиците. Политици, погледнете по-далеч от вирнатите ви или увесени носове. Външнополитическите събития каскадно ни подчиняват. Това е ясно за всеки българин. За повечето ли политици обаче въпросът за геополитиката е като влакът София-Солун. То върви, то не. Но на кой му пука? Има автобуси до Солун. Политиците ли нямат проактивна позиция? Нямат отговор на въпрос. Какво ще се случи с България, ако у нас стане терористичен акт, или ако в България нахуят дори само за да преминат през територията ни 2 милиона бежанци от Турция? Макар че сме в Европейския съюз и НАТО, усещането е, че България е ничия земя. Не е защитена добре от нас самите, а и никой няма да се втурне да ни пази. Добре следени политици не виждат по-далече от вирните си или увесени носове. Доморасите ни политици са вгледани в собствения си пъп, а там е поникнала като плевел претенцията им да станат новият Бойко Борисов, че и да го надминат в броя на победите и количеството в всенародна любов. Тъпото е, че хем знаят, че няма да им се получи, хем налягани и наставани ни убеждават по телевизора колко кофти премиер и политика Борисов. И опиянено дърдолят и дават акъли. Аман. Ами... Окей. Елате, пиленцата на батю, на власт. Раздайте се и направете България като Швейцария. Ама първо, елате на власт. Можете ли? Външно политическите събития каскадно ни подчиняват. Това е ясно за всеки българин. За повечето ли политици обаче да анализират международната обстановка е като да ги накараме да направят по 100 лицеви опори. Хайде да се хвалим на бас, че никой от 240 народни избранници не може. Вместо да се обединят в името на народа, политиците ни се гърчат като отровни гъби в яхния пред въпроса – ще стане ли Бойко президент или не? Казвам човекът, че не е въпроса на въпросите днес – ще става ли президент или не. Казвам човекът, че страшното ще стане още по-страшно. Казвам човекът, че трябва да престанат да ловят покемони, а да работят за България. Казвам човекът, че трябва да се вземем всички в ръце и да защитим нацията и народа. Казвам човекът, че никой няма да се загрижи за нас, освен самите ние. Няма кой да го чуе. Политиците ни си галят изпъхналите пъпове и гадаят на листа от маргаритка. Ще стане ли Бойко президент или не? Ще стана ли аз новия Бойко Борисов? Ще ме поканят ли в BTV, в Нова, в Канал 3? Да ви имам мечтите. Това е, драги българино. А сега се замисли за кого да гласуваш. Отговори си. Кой е лидерът, който ще ни защити? Борисов, Корнелия, Първанов, Радан, Кунева, Каракачанов, Симеонов? Ей ги изборите. Наесен ще изплуват от морето и ще трябва да си готов с отговора. И този път, ако пак не гласуваш или си избереш картонен манекен за президент, да ти е ясно. Жална ти майка. Жалните граници, жалната заплата, жалните деца, жалните настояще бъднини и старини, жалните турши. Сещаш ли се защо? Животът си е твой. Пази го. И понеже провиждам коментарите на някои журналя, дето все пискат, че им отнемам правата да задават услужливи или глупави въпроси, ще кажа защо казвам всичко това и по този начин. Не пускам спасително въже на Борисов. Аман му е работата, ако аз ще го тегля от дълбокото. Въжете около нашите вратета се стяга хора, защото външнополитическите събития каскадно ни подчиняват и могат да ни отдавят. Не е ли ясно? Аз съм Миляна Беновска и питам –